момиче! Мериш височина. Можеш, приятел? Давай! Върха си! Давай! Стигнах до върха! Това ми е за четвърти път. Да, бе, четвърти път. Хайде, качи се за пети. О, вече се изморих. Не се измъквай. Тръгвам. Още малко. Дръж се. Внимавай. Спокойно, ще те издърпаме. Добре беше, но трябва да потренираш още. Опа. А сега, вижте мен. Я, каква сянка? Дали не избързахме? Готов съм за утрешното състезание, но току-що ми хрумна нещо. Дойде време за най-важното. Внимание! Най-накрая състезателите трябва да измерят височината на гигантски стълб. Който приключи пръв, ще стане победител. Може да бием ракун. Нели, това е главната ни цел. Чао! Можеш ли да победиш, Мечо? Ама разбира се! Довиждане! Хайде! Внимание! Всички състезатели на старт линията! Бързо, бързо, бързо! По пътя към високия пилон ще минете край маса отрупана с измерителни уреди. Изберете си най-подходящия и нека най-добрият победи! По местата... О, изглежда, че някой си е хапвал повечко напоследък. По местата, готови? Давай, ракуне! Хайде, Мечо!
Победата е наша! Ще взема всичките. Сега ще си избера нещо. О, линейка! Идеално! И това също? Бързо, давай! Давай! Давай, давай! Хайде, по-смело! Давай, давай, давай! Хайде, мечо! Ще спечелим! Давай! Изобщо няма смисъл да се катеря. Просто ще изчисля височината. Така... така... 1, 2... Двадесет и шест... Хей! Я погледи, ракун! Съвсем е откачил, измерва сянката! Каква излагация? Защо се клати тази сянка? Не разбирам. О, моля те, не мърдай. Как ще те измеря, като се клатиш така? Стига мърда! Няма как да мериш, ракуне! В живота няма преки пътеки, ракуне! Хайде, изкатери се! Чакаме те! Внимавайте да не паднете! Какво ли не прави, за да ни спре? Не е смешно. Ако дървото не застане неподвижно, експериментът ми ще се провали. Какво му става? Отказва ли се? Просто се изкачи. На косъм. Мечо, много си тежък. Клатиш целия пилон. Ще го щупиш. Гледаш да ме оплашиш, за да спечелиш ти. Не, аз мисля за сигурността ни. По-лека съм от теб. Пусни ме да мина напред. Ще бъдеш на второ място. Какво толкова? Добре, права си. Мини над мене и се качи до върха. И второто място не е толкова лошо. Спускам се надолу. Вече говориш разумно. Единственото разумно нещо сега ще бъде да те саботирам да не спечелиш. Така и ще направя. Накрая имам възможност да я премеря. 4, 5, 6, 7. Ха-ха-ха. 8, 9. Успях! Ура! Ура! Какво ти става, глупча? Да
какво правиш? Бягай! Ракон пръв предостави отговора. Възмутително! Дисквалифицирайте го! Аз се спечелих честно. Според регламента, победител е този, който пръв премери дължината на стълба. Поздравления за отбора на ракуните! Браво! Браво! Това е позор! Защо печели ракон, след като дори не се е катерил като нас? Докато ние се измъчвахме, той само премери сянката! Съгласна съм с него. Така изобщо не е честно. Един момент. Целта беше да се премери височината на стълба и ракун го направи. Не беше трудно. Отсякох пръчка с дължина 1 метър и я наложих по дължината на сянката, която хвърля стълба. Преброих колко пъти се нанася пръчката в сянката и получих отговора. О, вместо да се катери по стълба... Той е премерил сянката му. Ракун е толкова си умен. Никога нямаше да се сетим за това. Ох, имам нужда от колан. Ще видите вие до година. Ура! Thank you.